de umangeva kerjas te. Кой от вас, ако има 100 овце и му се изгуби една от тях, не оставя... Времето дойде! Великият и страшен ден на Бог настъпи! Господи, ето заставам пред Теб и Те моля да... Нека се помолим заедно. Татко Небесен, благодаря Ти за този ден. Сега си моля, Господи, за всички тези, които имат нужда от изцеление, точно в този момент. Създал си ме да Те хваля. Исусе мой, чрез Тебе дишам и живея. Бог ще се прояви в сърцата на всеки един, който вярва в Него. Можем ли да кажем Исус Христос е Господ? Исус Христос е Господ!